внимателно. От нашата станция Хютодорфештрасе, ето тук, която виж точка А, взимаш метрото и отиваш сутринта на Нойбалгасе. Ето това е станцията Нойбалгасе. Ако се ориентираш добре, трябва да излезеш от задния изход. Не знам какво пише, Цолергасе или това тук Никесгасе. Сега ще го отворя. Само секунда. Така. И отивате на Хаус дес Мерес. Това е точка 1. Можете да се спуснете и през това Барнатингенгасе, няма значение откъде да отидете до точка 1. Тук в Хаус дес Мерес, точно където е точка 1 е входа. От него се влизате вътре и го разглеждате. Той е 5-6 етажа и най-горе има много як ресторант. Този ресторант може да хапнете, да пинете и така нататък, и да направите хубави снимки и към Виена, защото е високо точката. После, оттам се качвате обратно на Мария Хилферштрасе. Това е където е точка 2. И трябвате да разгледате цялата улица Мария Хилферштрасе. Насам, Мария Хилферштрасе. Сега, преди да излезете на ето тези жълтите линии тук, които са нагоре и надолу, това ви е ринга, се казва. Преди него, от лявата страна, където е точка 3, фактически тези покривите, които ги виждаш, има вход вътре към едни музеи. Ето тези музеи тук. Тоест, ето от тук, това чудо, ето точно от тук има врата, портал, където влизаш ето в това дворче. И то е готино дворче. Тук си разглеждате, напред-назад се разхождате и после излизате от средата, точка 4. Преминавате направо през тези градини, те са готини дворци, мурци и те подобни истории. Те са на Сиси, тяхната кралица, царица. Но ето отляво, отдясно правите снимки и продължавате. От точка 5 пресичате улицата и преминавате към другите дворци. Това е Хофбург. Ето тук ви е Хофбург. Около точка 6. Минавате през него. Има едно кръгово. Има тук карети, коне, евентуално нещо, ако остана, ако не са ги електрифицирали. И продължавате напред. По улицата по 7. И стигате до номер 8. На номер 8 завивате надясно. Това ви баш центъра. И стигате до номер 9. Това е Штефансплац. С катедралата Штефанзон. Това ви е катедралата Штефанзон. Разглеждате тук и се връщате обратно по Кертнерштрасе. Ето тази улица Кертнерштрасе и стигате до операта. Ето това е операта тук. Ето е оперката. Така. Сега, винаги може да се разхождате наляво-надясно, но това е просто като идея. После от операта тръгвате надясно. Ето това ви е операта. Тръгвате надясно и минавате отново покрай, откъдето преди малко сте минали, покрай Хофбург, двореца и другите там Кунстмузеум и така нататък. И стигате до Фольксгартен. Тук е много красиво. Има страхотни градини с рози, цветя и какво ли още не. Минавате, разглеждате нея. И идвате точно пред кметството. Ето това ви е кметството тук. И това е много хубав парк. Преди да отидете към кметството, ето на номер 12 не е една сладкарница кафетерия, Ландман. Тя е една от най-известните и е готино. Там може кафенце да пинете. На по трасето, ако някъде вътре намерите кафе Централ, там също става за кафенце и е топ. Но номер 12 не е лошо да го посетите. Така, оттам влизате в парка на кметството Радхаус. Разглеждате наляво, надясно, на където ви хареса и тръгвате после обратно покрай парламента. Ето това ви е парламента, тук е номер 14. От номер 14 стигате до Б. Бето е на станция на метрото Фолкстеатър. От Бето може да си вземете метрото и да се върнете обратно към
нашата станция на Хюдодоферштрасе. Ето тук. После може да направите една пауза, да се приберете до вас. Ето ви го Мерштрасето. Тук е Мерштрасето. И ако има нужда нещо да се купи, да отидете била, мила, там знаете ги нещата, кое къде се намира. И съответно в последствие да дойдете към Шонбрун. Ето ви го Шонбрун. Ето това са градините на Шонбрун. То е доста голямо, така че преди това може да се почините малко. Може да слезете пеша. Ето, от Мерштрасе, джингери-бигери, до ето тази Йонштрасе се казва. И по нея си вървите бавничко и стигате до един голям парк. Ето това е много голям парк, интересен парк. Пресичате улицата и влизате вече в Шонбрун, в градините на Шонбрун. Като първоначално, ето вие от тук като влезете, през своите градини ще го видите този дворец. Него го заобикаляте ето от тук. Ето от тази. Ето и хората къде го заобикалят. Ето и хората как си го заобикалят. И излизате в задните градини. Ето това вие, тук са ви задните градини. И тя ги разглеждате, вървите направо. Тук има един шадраван, много хубав шадраван, а от лявата страна, ето тук ви е зоологическата градина. Тя също е интересна, ако имате време и желание, може да я видите. Нататък. Разходка ви може да се продължи ето тук нагоре, фактически, и да стигнете до върха. Това си е голяма разходка и е интересна. Хубаво времето е супер. Тук горе също може да пиете кафенце. И лека по лека да се приберете. Пък за после ще го мисли. Ето това е. Айде. Ето отново. Аз съм ти изпратил GPX-а, да си ги имаш тези неща. Чао за сега.